Дарението, което включва два фатални монитора с LCD дисплей, единят от които с два броя трансдюсери за близнаци, бе връчен днес на тържеството по повод денят на родилната помощ. Дамите от зонта Клуб Стара Загора пък дариха първото родено в клиниката през тази година бебе, момченцето Даниел с бебешки принадлежности. Още подаръци клиниката получи от представители на другите здравни институции в Стара Загора. Изпълнителният директор на болница, доцент доктор Йовчо Йовчев съобщи, че до краят на годината АГ клиника Ката трябва да бъде пребазирана в голямата болнична сграда и средствата за това вече са осигурени.